Здравейте и от нас отново. Днеска решихме да се разходим в град Момонт в Уелс. Той е на около 20-30 минути от нашето градче и ще ви направя съпричастни с нашата разходка от поредицата Опознай Уелс. Дано да ви е интересно и останете до края. И днеска имаме почивен ден и времето, що горе е хубаво, решихме да си направим тази разходка. Никога не сме посещавали този не толкова голям град, но доста интересен. И вижте само какъв стар мост има тук. И това е едно от най-известните кътчета в града. Това е един много старинен мост, построен около 12-14 век. И виждате, даже има и кула, която е била като порта или като гейт за преминаването на моста. Много е хубав, старинен. Ето ги можете долу по реката се наслаждават на гледката. Много як мост. Тук са оставили малко история за моста. Как се е подобрал и апгрейдвал през годините. Сега ще минем под портите на моста. Това наистина е доста стара постройка. Ето и реката. И сега минаем през гейта. Тук нещо като параклис или църква, не съм сигурен точно какво е. Типично уелско заведение, уелски пъб, Зеления дракон. Явно е на доста годинки. Видите каква плоча са направили с най-интересни събития, които са случвали. Бляк, где това сигурно е чума имало тук на времето. И най-различни исторически събития. Много яко направено и гравирано. Много интересно. Какво пише там? А той е било част и от Римската империя, така като чета. Най-различни занаятчийства. Много хубаво е направено. Когато сме свободни, се опитваме да посетим най-различни места в Уелс и така мислим да създадем нашата поредица Опознай Уелс. И ако желаете, може да разглеждате нашите видеа, защото Уелс е наистина много красива страна и част от Великобритания. И ще се стремим да ви показваме всичко най-интересно от нашите разходки в Уелс. И сега продължаваме нататък да обходим още малко, да опознаем град Момонт. Айде, тръгвай. И поредния много стар пъб в Момонт. Казва се The Robin Hood. Такива староприемци, стари британски пъбове са ми слабост. Много обичам да ги посещавам. Те са и любимите на британци ги харесват, за разлика от нас. Аз не съм много почитателка на по-старите Защо? пъбове и не знам, и хотелите са, има хотели, които са, някои са много стари. Обаче си харесват такива старини неща. Различават се по това от нас. Да, но той е толкова
автентично, просто да усетиш обстановката. Мен сега много ми се иска да вляза да изпие на бира там, но сме с колата. За съжаление сигурно няма да успея. Но продължаваме нататък да разгледаме града. Мисля, че нагоре по улицата ще стигнем до замъка. Да, някаква църква. Отгоре, да. Нека видим какво има още по-нагоре. Наистина това граче е пълно с такива старинни пъбове. Тесни улички, най-различни независими малки магазинчета. Хубаво граче е. Да ми сега нататък къде ще излизам. Айде да ми през тая уличка там. Да видим къде ще ни отведе тази тясна уличка. Но като гледам и доста ремонти вървят наоколо на различни сгради. И както обикновено, уелските градчета не разочароват от към църкви и катедрали. Ето колко огромно пак това нещо. Духа доста вятър. Надявам се да не чувате като приказваме, но обещавам скоро ще се снабдим и с микрофони. Да влезе в църквата да видим как изглежда. Ето как изглежда една британска или по-точно уелска църква. Много са богати църквите тук. Всичко е изпипано, направено и са по-различни от нашите. В Крикал всеки месец организират за децата занимания в църквата. Има си отделен кът за децата, докато в нашите църкви е недопустимо децата да се гоят в църквата, да играят или да им се организира нещо, пък не дай си Боже, искаш да снимаш, както в момента снимаш нашите църкви, ще ти изгоня. И задължително орела. Ето, покажи го орела. Етото и май беше нещо свързано Аз питам. с символ от Римската империя. Не знам точно, но символ за църквата е, за успех, за просперитет ми казаха. А защо са закрити някои от нещата? Не знам. Странно. Може би заради Великден, Великденски постели. Тота седмица, нали Великден тук? Да, може да приключи после. Наша български ще бъде следващата седмица. Да. Обаче техните църкви не са изрисувани като нашите, само прозорците им. Едначе по стените, по тавана не е изрисувано като при нас. Много странно, няма никой тук наоколо. Ами, Вътре. Всеки може да се влезе, излезе. ето си има камери. Вики, хайде да излизаме да видим къде сега ще отидем. Вики не се пипа там. Там е ултара. Хайде, Вики. Вижте само на какво местенце се натъкнахме. Тук има някакви оръдия, танкове, такива по-стари бойни съоръжения. И пристигнахме в руините от някогашния Монмут Касъл, замъка в Монмут. Да видим.
Където и да отидем в Уелс, се натъкваме на замъци. Наистина това е една от страните в света с най-много замъци. Това са някакви руини просто, но пак е доста интересно. Са най-много замъците в Великобритания. Не в Англия, не в Шотландия, не в Ирландия, в Уелс. Са най-много на брой. Вики тук какво прави? Вики, вмане се подхлъзнеш. Вики ти се наслаждава на слънчето, когато изгрее. От тук няма ли откъде да са мини? С малката портичка. Жалко. Централната улица изглежда малко по-оживена, но като се разхожим малко по страничните улички, там и около църквата, нямаше нещо много движение или много живот. Не знам, защото е понеделник ли. Но това е. Това е просто един град в Уелс, който искахме да посетим, защото е наблизко. От толкова години тук никога не сме идвали. И продължаваме нататък. The Punch House Pub. Мисля тук да влезем да пинем по нещо. Нека видим какъв избор има. Седнахме да пинем нещо в този пъб в Монмут. Наистина много хубаво изглежда. Както му казват британците, very cozy. И аз взех една местна биричка, Ел Батибах, с гледка към улицата и нека се насладим. Заслужена почивка след уморителната разходка. Надявам се до сега да ви е харесала нашата компания и след като пинем по нещо тук, мислим да се разходим на някои още други места, така че останете с нас и на здраве! И за край на нашата разходка днес решихме малко да се разходим из природата в тази горичка. Видяхме в интернет, че тук на този хълм горе ще се разкрият много интересни гледки и нека видим сега. Доколкото разбрах, това е било някакво много старо имение тук на върха. И любимо място на хората за разходка и пикник. Ето има и други като нас. Къде отидоха моите? Това е Навал Темпъл. Паметник на военноморските сили. Изглежда. От тук се разкрива превъзходна гледка към град Монмут, където преди малко бяхме. Но е доста ветровито. Някаква странна къща. Такава някаква овална кръгла. След забързаната седмица от работа, от училище, много е хубаво малко да се разходиш на чист въздух сред природата и да се отпуснеш. Много приятно местенце за разходка из гората. Още дърветата не са се разеднили напълно, но сме все пак още края на март месец.
така, много съм доволен от разходката. Доста стимулиращо ни се отрази. И сега отиваме към колата. Мислим да минем да напазаруваме малко от Lidl, защото тук долу в подножието на хълма в едно малко граче видях, че има Lidl. И после обратно към вкъщи. Ето, пристигнах в Lidl. Ще си напазаруваме нещо малко около за 2-3 дена и после се прибираме. Вики, някакви плодове искаш от къде? Какво взема мама? Краставица? Взема краставица, защото Вики много обича. Ябълка. Я да видим какво има още. Да не паднеш от колите. Внимавай, ще паднеш. Ние много ядем авокадо вкъщи. Ще си взема от това, аз много го харесвам. Само да видя кое е по-хубавото. Взехме малко плодове и зеленчуци. Казвай нещо още трябва ли, че да се прибираме вече. Доста дълъг беше деня. Моля? Риба? Тук виждам сьомга. Ето кило сьомга без кости, 1,19. Мисля, че това е супер оферта. Особено за тази вечер, за вечера. Кажете, в България може ли да си намерите филе сьомга, което да не е замразено на тази цена? И тези свински пържолки 6 паунда за почти 1 кило. Това е като свинско филе и пържола. Изглежда ми доста добре. Айде, него си вземаме. Ето, свършихме и с пазара в Lidl. Уж влязохме за малко неща за около 2-3 дена. То стана пак половин количка. Доста неща взехме и знам, че всички ще ни питате колко всичко излезе. 59 и 49 излезе този целият пазар в Lidl. Сега ще го нагласим в багажа и се прибираме обратно към Крихал. Вече пристигнахме в къщи. Наистина беше един доста дълъг изморителен ден. Разходихме се, напазарувахме. Благодаря, че бяхте в нашата компания. Споделете вашето мнение отдолу в коментарите, ако желаете. И може да прегледате и някои от нашите видеа. Особено това тук, което ще се покаже. Там изразяваме нашето искрено и лично мнение за разликите в живота между Великобритания и България. И така, до скоро от нас. Чао за сега!